Това ден продължава. При мен е Стефан Софиянски, бивш кмет на София. Здравейте, господин Софиянски. Добър ден. Добър ден на зрителите, които имат настроение да слушат тази сутрин за обществен живот. Имат, не знам дали е настроение, но със сигурност има интерес по много ключови въпроси за това, което се случва в Столичния общински съвет. Но когато влязохте в студиото, всъщност казахте, че много ви се иска да направите коментар по отношение на конституционните промени. Говорихте и с моите предишни гости, сте се засекли на влизане в студиото. И има какво да кажете по темата. Да, ние сме на различни позиции просто и понеже чух едната позиция, аз съм готов с проект за нова конституция, бих коментирал, стига да смятате, че представлява интерес. Заповядайте, как посрещате тези промени в момента? Добра новина или лоша, с аплодисменти или не? Метафорично казано, разбира се. Като всяко нещо прибързано, не мога да кажа, че е добра новина, но трябва да търсим логиката във всяко нещо. Има сериозни проблеми. Почвам от най-дребния, двойното гражданство. Нищо лошо няма в това нещо. В крайна краища, ако човека притежава квалификация, България ще спечели, ако той е министър. Тук дразнещото е, че се прави за един конкретен случай, за един човек, което всички го знаем. Оттам нататък за съдебната система. Запазва се квотния принцип. Всеки квотен принцип политизира, защото ти имаш политическа квота. Народното събрание е политизирано, неговата квота си също се отразява политически, вкарвайки я във Висшия съдебен съвет и най-вече във Висшия прокурорски съвет. Може ли без политизираш тази политическа квота? Как може да се изгради механизма? Кога е, значи, тръгваш от логиката. Кога е независима една система? Но аз затова казвам, че трябва цялостен проект на конституцията. Съдебната система не е най-големия проблем. Местното самоуправление, бюджетирането, това, че няма описани ясни функциите на Министерския съвет, всеки си назначава министри, каквито и да са. Всичко това са проблеми, от които обществото ни страда. Но кога е една система? Как да се избегне? Кога квотния принцип? Кога една система е независима? Или когато се избира директно, или когато тя се избира вътрешно, с вътрешни избори от самата себе си. В случая аз давам едно решение, може да има и друго. България се разделя. Безспорно е, че трябва да променим териториалното деление, особено областите. 28 области е абсолютно излишно за България. 7 области. 7-те области избират областен управител. Това трябва отдавна да го направим. И обществен обвинител, т.е. главен прокурор на областта, избира се директно от населението. Това обаче няма ли да доведе до още по-голям проблем на местно ниво, когато по места имаш главен прокурор, който може да прави каквото иска? Ти сега имаш районни главни прокурори. Тези 7 души правят Висшия съдебен съвет и Висшия прокурорски съвет и на ротационен принцип всяка една година един е председател и администрира съдебната система. Ето ти един начин, по който ти ги правиш напълно независими. Съдебната система, имаш адвокатска колегия, вече там се преценява. Тя, адвокатска съдийска колегия, тя се избира, тя си познава хората, тя се избира, не е необходимо парламента да се бърка и да вкарва квоти. Парламента може да зададе правила за избора, но въпросът е, че политическата системата квота за вас е проблем. Да, не за мен, за всеки от нас, нали, виждаме. Обърнахме внимание, между другото, обърнахме внимание в предишния ни разговор точно на този прокурорски съвет, който ще излъчва главен прокурор, че този съвет се избира на практика от парламента. Да. И остава опасението, доколко ще бъде независим този орган. Политизиран, да. Орган. Затова ви казвам, 7-те, всяка година, 7 годишен мандат, всяка година по един. И третия проблем с служебните кабинети, който толкова това. Вижте, проблем ли е това ограничаване, в което попада първо вече е проблем, в рамки служебния кабинет? Защо? Ние трябва да сменим философията на Конституцията. Затова казвам, че трябва цялостно да се промени. Нашата Конституция беше направена, когато бяхме член на СИВ и член на Варшавския пакт. Имаше много силно противопоставяне между сини и червени тогава, 90-те години началото. И това противопоставяне така или иначе тече в Конституцията.
противопоставяне президент-министерски съвет. Примерно президента няма право на... има право на вето и той го използва често, с което се противопоставя на парламента, а няма право на законодателна инициатива. Много по-положително и не на принципа на противопоставане, а на принцип на взаимодействие ще бъде, ако президентът му се отнеме правото на вето, а му се даде право на законодателна инициатива. Тогава, ако не харесва някакъв закон, той ще внесе своя вариант, ще защити аргументите и обществото ще е запознато. И вече ще прецени дали парламентът е направил правилно решение. Противопоставяне на областния управител с кмета. Кмета е директно избран от хората. Областния управител е назначен от правителството. Областният управител може да отменя решение на кмета. Няма логика. Тези дискусия по конституцията да ще продължи. И ефтин трик, който не чух да се коментира. Цялата тази работа с служебните кабинети, първо вкарваме ново противопоставяне, защото слагаме 7 души. Кажете само за ефтиния трик и да затворим въпрос с конституцията. Ефтиният трик да е, че депутатите по този начин участват в цялата кампания предизборна, като депутати и ползват всички привилегии на депутати. Те си остават с колите, остават си с заплатите, остават си с депутатските права. Така си го гласуваха. И сега, ако утре има избори, всички тия депутати, на базата на това, че са депутати, ще участват в тази кампания с едни гърди пред другите. Ме то до сега е така било. Не е така. Не е така. Разпуска се парламента. А, имате предвид за разпускането на парламента тук? Да, така е. Така е. Разбирате ли? Да. И вече е така, всички тия галимати и обяснения, че трябвало да има парламентарен контрол, са вятър. Номерът е ние да можем да участваме и да ползваме привилегиите си на депутати в предизборната кампания. Сега ви разбрах. Имах предвид, че докато едни депутати са били функциониращи депутати до преди месец, те продължават след месец да са част от кампанията, което се случва на практика. Но в контекста на разпускането на Народното събрание, да, това беше гласувано. Господин Софиянски, благодаря ви за този коментар за конституционните промени. Дискусията, аз съм убедена, че ще продължи най-малкото, защото президента ще съжира Конституционния съд и тогава отново ще имаме възможността да коментираме. Обаче искам да влезем бързичко в темата с случващото се в Столичния общински съвет. Пети пореден неуспешен опит за избор на председател. Заседание има, което автоматично елиминира възможността за провеждане на нови избори за общински съветници, но под невероятен риск са средства, които да стигнат до София, до столичани, до това да се решават на лежащи проблеми, да се замързяват европейски проекти, защото няма друг въпрос, който да могат да обсъждат общинските съветници, освен да си изберат председател. Какво става? Защо не се разбират тези хора там? Аз това не мога да кажа, не мога да влезе в политическото тяхната кажа. Политическото его ли влияе на ситуацията? Безспорно, защото аз мога да ви покажа, да ви посоча поне три варианта, в който може да се излезе от тази ситуация. Чудесно. Три варианта. Първия? Първият вариант, който е класически, след като не могат да се разберат, избират най-възрастния и продължават да се, нали, да работят, но най-възрастния, както Народното събрание с Вежди Рашидов в ситуацията наскоро. Да, и почват да работят. Втория вариант, понеже е добре да бъде юрист председателя на Общинския съвет, за да има една степен повече на така на контрол върху юридическата правота на решението. Събираш, виждаш кои са юристите от отделните групи и не, по неполитически принцип и избираш един от тях за председател и продължаваш политическите разговори. Него го избираш, той да ръководи, той има опита. Вижте Росен Желязков колко добре води парламента, юрист човека, опит има, всичко. Третият вариант, който мога да ви предложа, е общинския съветник с най-дълъг стаж. Проверяваш, защото там има общински съветници с втори, с трети мандат. Виждаш кой общински съветник е с най-... Пак на политически принцип. Избираш го него и пак продължаваш вече тези пазарлъци, но имаш вече, той администрира общинския съвет.
той взема решението, защото кмета трябва да внесе решение. Къде е куцооперативната работа при липса на общински съвет? Първо, общински съвет трябва да приеме бюджета. Айде сега се прие държавния бюджет, сега почва процедурата за общинските бюджети. Но ти изпускаш момента да можеш да се включиш в така дебата за държавния бюджет. Приема се, почваш, общинския съвет трябва да приеме бюджета. Втория момент, общинския съвет е принципал на собствеността. Той разполага с общинската собственост. Ти не можеш да оперираш с нея като кмет. Задържаш го това. Задържаш сделки, задържаш движение на имоти, задържаш развитието на града практически. Третият момент, в който е също съществен, е формирането на новия екип, защото не може да искаме от кмета да кацне и да работи със същите хора. Аз съм сменил като са и шесте заместник кмета. При нас заместник кметовете се предлагаха от кмета, но се одобряваха от общинския съвет. Шефовете на фирмите. Искаш да оптимизираш. Искаш да създадеш нови структури. Значи невъзможно е, примерно както ние създадахме тогава Общинска банка, създадахме Спортна София. Тези неща, като дружества, ти не можеш да ги направиш без Общинския съвет. Спъва ти се оперативната работа. Пълен букаш, да не говорим, да, да не говорим за капиталовата програма. Ти трябва да работиш на една 12 от бюджета, като нямаш приет бюджет. И това нещо е всичко на наш гръб. Софиянци, и аз за това се чуда, тези, които се правят на опозиция в Общинския съвет, на кой са опозиция? Те са опозиция на гражданите, вчера на нас гостува, граждани. Да, вчера ми гостува професор Вили Лилков от страна на Синя София, на ВМРО, на Има такъв народ, но на по-малките групи в Общинския съвет. Ще се инициират срещи с големите формации. Мислите ли, че едни такива разговори биха помогнали с оглед на предишния кръг от разговори, които уж ППДБСС инициираха с всички останали, но очевидно без успех? Аз ви казах как смятам, че трябва да се подходи и то още след като се вижда първия път, че е патова ситуация, се минава на неполитически принцип, избира се от някой, па после да си приказва. Ротацията възможна ли е по примера на действащото в момента правителство? Не бих препоръчал. Хубаво е да има един постоянен председател. И затова дадах три признака. Ако намерят четвърти, просто трябва да сменят философията, да тръгнат на неполитически. Като изберат един, нека не е вечен. Тогава вече в рамките на едни преговори да погледнат кой е с най-дълъг стаж в Общинския съвет. И който е с най-дълъг стаж в Общинския съвет, да го сложат него председател. Просто и логично. Благодаря ви, господин Софиянски. Да. На финала, ако трябва нещо да им кажете конкретно и да се обърнете към общинските съветници като човек с достатъчно професионален опит в този сектор, в местната власт, в местното самоуправление, какво бихте им казали? Обичайте града повече от себе си. Благодаря ви. Светли празници на вас, на вашите близки. Здраве и до година отново да се видим. И когато се видим, председател на Общинския съвет. Точно така. Това исках да кажа и аз. А не осиротели такива да ходим. Да, точно така. Весели празници, а всички. Новините сега с водещите теми.